Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Цветанов, не възнамерявам да пояснявам това, което съм казал, защото мисля, че беше съвършено ясно, особено за хора, които са се занимавали с национална сигурност и би следвало да знаят какво означава тясното понятие национална сигурност. Въпросът по-скоро от друго естество. Кой как разбира Европейския съюз? И дотолкова, доколкото може би вашата интерпретация най-добре беше синтезирана от доцент Михов, който каза, че Европейския съюз е една голяма държава, искам да ви предупредя за една опасност. Да не тичате преди каруцата, преди влака или преди таксито. Защото да не вземе да се окаже, че не е една голяма държава. Да не изпаднете в състоянието на някои наши предшественици от началото на 70-те години, когато онова, което ни се е виждало, се оказало, че не е също. Европейският съюз днес е това, което виждаме всички. Изтъкана от противоречия, от национални егоизми, от взаимодействия на високо ниво, от конфронтация и от взаимодействия извън неговите граници, политическа и институционална общност. Това е Европейския съюз. Не е държава. Не е координиран по вертикала. Той се състои от държави. И когато някой пише подобни доклади, не е лошо да има представа и от този поглед върху Европейския съюз. За съжаление, това не е така. Аз съм чел доклада и след 11-та страница. Там има редица недоразумения. Не исках да се спирам върху дела за финансите, фискалната и банковата политика. Отворете там да видите за какво става въпрос и по какъв начин може да бъде избегнат нов инцидент като този с КТБ. По никакъв. Времето, господин. Благодаря ви за вниманието. И аз ви благодаря.